estas la mondo, diversaj la lingvoj en ĝi, sed ankaŭ tre granda la rondo de Esperanto-familii. Esperanto! Сме съюз, в който освен писатели членуват и други творци. От писател разбирани трите литературни рода: епос, лирика, драма. При нас има краеведи. Има езиковеди. Имаме философи. Имаме историци. Дори моят предходник, професор Стоян Радев, е чист историк, има 20 книги история. Той няма един художествен ред. Но това не пречи. И в този съюз членуват много историци, дори архитекти. Димитър Папазов е написал 2 книги. Така, полюбопитствах да ги прочета. Някъде 804 страници, на 304, друга на 500 страници. Разказва за себе си и за есперантото в България. Той е един от най-видните есперантисти в България и в световен мащаб. В началото викам, сигурно е някаква такава документалистика, някаква административна текстова структура. Почнах да чета и ме хваща. Той разказва художествено. Това е автобиография, мемуар. Това е политология, социология, етнология, коментар, има и белетристичен рисунък. Много увлекателно. Много да разказва за есперанто и за себе си, но разказвайки за себе си и контактите от детските години до днес, той обхваща и целият обществено-политически живот. Контактували с много известни хора и покрай тях рисува цялата социална атмосфера в България. Ето е интересно. Говори за себе си. Обаче контакти с партия, с националности. Разбирате ли, чрез това лично присъствие той обобщава и дава една обществена панорама на българския живот. Роден е в Нова Загора. Дори се чудя, това са събрани стотици, подробности, факти, хора, събития. Как ги е съчетал, това е работа на научен институт. Самия той е една научна институция. Сам 63 години в есперантистското движение, както казва, но всичко го е изживял и понеже е белетрист, публицист, есеист, има един художествен елемент, който привлича и има притегателна сила. Нова Загора. Малко градче, веднага един детайл от хилядите. Като ученик гимназията записва за есперанто, международен език, контактува с цял свят без да знаеш нито един чужд език. Читалището пълно народ. Накрая остава само той. Гарат отказва се. Виждате ли? Това се казва духовна сила. Гарат, между другото, а то трябва да се учи, да се усвоява, трябва труд, упоритост. И друго. Той има диалози, негови приятели разказват и той е привърженик. Есперантист трябва да се поръщение. Той е
Той е даден дар, бе. Аз той не го знаех. Много работи може да се научат и езика, но такава всеотдайност като Димитър Бабадов, аз е познат български учен, който с такава страст и до сега да е всеотдаен. Разказва ученическите години, казармата. Там много ни признават, обаче когато да получава съобщение, освобождават го да отиде на голяма среща в София на есперантистите. Студент завършва история. Негови преподавател Николай Генчев, тогава асистент, Илчо Димитров, Александър Фол, професор Ангелов. И продължава паралелно. И не почват, други се отказват, отказват се. Той упорит и оценят тази негова стойност. Завършва. Една-две години учил тук по селища, но привличат го градско, не, в музея на революционното движение. Помните ли го беше тук на ъгъла? Добра история на ъгъла на Конника. Много интересно. Културен агитатор разказа, той имаш много секции, много такива кътове. Там случайно не може да бъде човек, проучват го, той е институт към партията, към ЦК. И там той разказва, по едно време идва един възрастен човек, така побелял, така запознава с Никола Алексиев, после Христо Горов, двама титани на есперантизм движение в България. Те навсякъде функционират, те са като пътеводна звезда в неговото битие. И той от техните следи с тяхното одобрение израства и става един достоен техен приемник. Много интересно, после отива на градски комитет на комсомола, обаче да е на кратка такава синтезирана биография на есперантизм движение. В България 1889 години, а другото основано 1907-2022. Но защо този международен език, понятен цял свят, утвърден, какво отношение има той при нас? Значи това е от съветските другари. Сталин, Ленин е бил склонен. Идва Сталин, смятал се, че есперантото е международен шпионаж. Защото и друго, великоруският шовинизъм, те са искали някой да утвърдят руски език като световен международен език. Искали са, правили са. Не върви. Това е класика да измене Заменхов, знаменитият Лудвиг Заменхов. Признат. И зато и Сталин ги изолира. И нашите подобия хоп, шпионаж. От комсомола, музея на революционното движение. И после той бива оценен. Дори книгата му започва с нови видения. Когато той започва, той става първо председател на младежката секция на есперанти в България. После секретар и главен секретар на Есперантския съюз в България. През 1978 година става председател на Организационния комитет на Световен младежки есперанен конгрес в Велико Търново. Има един 63-та година.
63-ти пък на гилдията на световните есперантисти, но с такива подробности. Човешки. Стоя, Соня, с трети, четвърти, квартирите, парите. Казах, когато постъпих аз, златното десетилетие 80-те години, 78-90-та, имало 6000 субсидия. 90-та година предава 800 000 лева. Дава ги долари. Дейност, опанска дейност, семинари, фестивали, срещи. Искам да кажа, кадърният човек как се умява да привлече младежи, зрели хора, научни работници и да ги обедини, че това е култура, това е извисеност, това е знание, което дава за него е живот. Есперанто е живот. Той е оценен дори Бланке, големият германски интелектуалец, преди 15 години показа напиши. И той написва книга първо, издавате в Германия. 2006-2007 година. И след това той пише тия книги. Превеждат ги. Така че първо му издават в Германия, оценили са неговия принос. Според една статистика в Гърция, той е между 500-те най-изявени есперантисти, творци в целия свят. Това е голяма чест и гордост за нас, тъй като ми се струва, че в момента той колко 78 ли си вече? Вече достоен приемник на Алекс и Горов, достоен приемник така да утвърждава знанието. Но знание, чуйте, което дава живот, а не едно обикновено интернационално общуване. Такива случки. После тук той говори с други хора за един става дълбоко държавник, министър, който поема и помагат да купят едни малки стаечки, да правят сгради, да правят семинари, да правят международна експериментирска школа в София, в Писаница. Огромна дейност. Но чуйте, винаги, още и при девети, есперантисти са били обикновено левите интелектуалци. Доказано, това не е апология на комунистите. Те са били идеалисти, широко скроени. Дори Георги Петров дава как пише там в негова защита доклади други експерантисти. Тоест, този международен език е свързан с социалната справедливост на хората. И той е социален елемент, много ярко е внушено в цялата книга. Тия две книги. Те са нещо, ви казвам, уникално. Ние нямаме не за есперанто, а и за други такива движения, науката в изкуство, измерения, огромен труд, документи, факти, всичко е. И документално, и художествено, и дълбоко привлечено. Димитър Папазов е професор и академик от Руската академия на науките. Това е едно признание. Забележете, признание от чужбина, което говори за постижение и приноси в световната наука.
златно десетилетие, подготовката на конгрес, ама какви случаи има тебе, бе, то страшна работа. Идват делегация унгарците, мизерна история, да, по един столи, той се чупа и угари запада на чупания стол, представете ли си на представител на Златка Стрех. Есперанто винаги съседен. Знаят го, но гордеят се, но винаги е страда една позиция над него, въпреки че тя все пак достойно оценя есперанто. Идва промяната, тая втората част, грамадната. Какви случаи на пренебрежение, на разруха, която продължава днес, на грабеж, на унижаване на разписки, на документи, няма пари. Той ви казах, че е много интересно. Разказвайки се есперанто за приятели, хора, колеги, срещи, България, чужбина, той обиколил и тя континенти, в Щатите, Азия, Африка, навсякъде. С една цел да хуманизира човека. Чрез есперанто. Да създава социална справедливост. Нещо наистина уникално и забележително. Няма да спирам на подробности. Имаме и други много стачи. Само искам да го приветствам, да го поздравя, че такова нещо не се пише. Тук имаме един професор, философ, който написа за етиката и морала, Димитър Станков. Също уникален пример, случай. Ние до година 85 четите сме, нали? За етиката, морала и нравствеността. Единственият останали той така, музеен експонат, както Димитър Пападов, да дават облика на един клон от дадена наука. Сега, искам да дам думата на Елисавета Морлиева, есперантистка, да чуем как звучи този международен език. Есперанто. Много интересно. Тя ще рецитира. Да чуем, това е много любопитно за нас, които сме в друга сфера, а толкова е рекламирано в цял свят. Това не е едностранно начало в човешкия живот. Да чуем звуковата характеристика на този език. Аз благодаря за честа, която ми оказвате, и ще направя връзка с вашите уводни думи, тъй като стихотворението, което сигурно добре познавате, на доктор Лудвиг Заменхоф, е Хомия Кор или О, мое сърце. Тоест, духовното ще присъства в представянето на стихотворението. Първо да го прочета на български, след това на есперанто. О, мое сърце, не бий неспокойно, не изкачай от моите гърди, да те удържам вече не мога лесно. О, мое сърце! Хо, mia cor, nebatum al tranquille, el mio brusto non ne salto for, iam tenimin ne povas mi facile. Хо, mia cor! О, мое сърце, след дълги усилия, ще победим ли в решителния час? Успокой се от борбата, о, мое сърце! Хо, mia cor! Post lunga laborado, ciu mine vincus en decida hor, suffice tranquilliggio del batado, ho mia cor.
Много интересно. Превода от кого е? Превода. Mi parolos malbone Esperante. Dankon. Ĉu vi estis esperantisto? Нали през тези години започнах да уча и до там. Казах и нещо. Ами аз сега мога да ви представя трима от най-старите есперантисти. Може би са те Pioniro de Esperanto, Miroslav Bogdanov, autoro de la unua lernolibro por bulgaroj, redaktoro de Montelingvisto kaj de Espero, dum la lasta jardeko de la deknaŭa jarcento. Fondinto de la unua en Bulgario Societo de Amikoj de tut monda lingvo. Мирослав Богданов, автор на първи учебник за българи, редактор на Световен лингвист и Надежда през последното десетилетие на 19 век. Есперантистите вероятно ги познавате тези хора. 130 години назад. Култура! Да, той е основател на първото в България Дружество на приятелите на международния език. Христо Попов, instruisto en vilaĝo Dolna Orjahovica, autoro de lernolibro aperinta en jaro 1890, kune kun Georgi Oreshkov verkis la libron plena manokonduko por ellerno de la internacia lingvo Esperanto, eldonita en jaro 1900. Христо Попов, преподавател в село Долна Оряховица, автор на учебник, излязъл през 1895, заедно с Георги Орешков създава книгата Пълен наръчник за изучаване на международния език Есперанто, която е издадена още през 1900 година. И Никола Ковачев, Газетел Донисто, Елстара протагонисто де Есперанто. Това е Никола Ковачев, издател на списание, изтъкнат пропагандатор на Есперанто. И в тази листа ще поставим и академик Папазов, който също има, както вие казахте, голям принос за развитието на есперантското движение и ще остане в историята и с неговото творчество. Благодаря. Искам да чуете поздравление от академик Владимир Цонев, който е написал предговорите към тия две книги. Ще го прочете пак вие. Той е много интересен академик от Международна академия по българознание, иновации и култура, въвежда синтезирано в творческия свят на Папазов. Изпратене. Да, от 5 декември от днешна дата Есперантското движение училище за начина ни на живот. Двутомникът под зеленото знаме на академик Димитър Папазов е издание с особена и непреходна стойност. В него авторът, както само той умее, увлекателно и аналитично описва дейността на Българския есперантски съюз, в който членува 63 години. Академик Папазов е от оная порода хора, както и есперантистите като общност, посветили се да служат на определена идея, свързана с далечното бъдеще на човечеството, без в настоящето да имат поддръжка от определени страни или инстанции. Да работиш за идеята за неутрален международен език, неосъществима поради егоизма на държавите, желаящи да наложат своя език като международен, е нещо удивително и на него са способни малцина. Авторът, пряк участник и свидетел на бурното развитие и възход на есперантското движение у нас през 80-те години на 20 век, е щастлив и горд, че е свързан с това златно време. Далеч от идеята за политика, Български есперантски съюз навършил вече 115 години,
успява да развие в този период богата езикова, патриотична и интернационална дейност, подчинена на една общочовешка идеология за приемането на неутрален международен език за общуване и разбирателство между народите. Утвърждава се като единствена обществена организация в България на самоиздръжка и една от водещите организации в международното есперантско движение. Знанието на есперанто дава свобода, независимост, сближава хората от различни страни, но есперантист не може да бъде всеки. Това е призвание, дарба, и тя трябва да се използва в името на едно по-добро и справедливо бъдеще, независимо от всякаква конюнктура. За много от съидейниците на Папазов у нас и в чужбина човек не става есперантист, а се ражда такъв със съответния си характер. Чудно е как авторът се умял да съхрани толкова факти, събития, дати и имена в съзнанието си. Всичко е пречупено през неговия поглед с един обективен и на места критичен анализ, в това число и на собствената си дейност, както и на развитието на есперантското движение, така и на злободневните проблеми на общественото ни развитие. В подзеленото знаме няма табута забранени теми. За академик Папазов, както и за много от хората, свързани с развитието на есперантското движение, проличава в книгата, че международният език есперанто е тяхна кауза, съдба. Това наднича от всяка страница, както на богатия му, изпъстрен с много перипетии, личен и обществен живот, така и на много от останалите есперантисти. Бъдещето на човечеството, според автора, също е свързано с есперанто, който ще се превърне в този си вид в неутрален международен език с изградена вече култура, приет от отделните страни, или ще послужи като негова основа. Какво е това? Утопия или предстояща реалност? Времето ще покаже. Есперантското движение ни е особено необходимо днес, защото то е безценно училище за начина ни на живот, свързан с отдаването ни на една идея за изграждане на по-справедлив и хуманен свят. И това е писмото или рецензията на академик Владимир Цонев, както го представи вече академика, председател на Международната академия по българознание, иновации и култура. Сега, тия две книги са издадени от две институции. За първия том ще докладва Янита Димитрова. Тя е видна общественичка, председател на читалище Интеркултура 21 век. Чуйте! Здравейте от мен. С господин Папазов се познаваме от далечната 1998 година. Взехме решение, група ентусиасти, да създадем народно читалище Интеркултура 21 век. Както сами разбирате, името също е препратка от неговия дългогодишен живот, свързан с езиковата култура и с пътешествията му по света. По отношение на Народно читалище Интеркултура 21 век създадахме много международни проекти, част от които са финансирани от Столична община, други са финансирани от международни организации. Четирите, с които най-много се гордеем, е приносът на българската култура за интеркултурата на 21 век. Ние сме славяни, опознайте ни. Европейски езиков фестивал, предимно за деца. България и Русия в миналото, настоящето и бъдещето. А сега, от дистанция на времето, аз смятам, че направихме едно страхотно дело и особено факта, че тази книга има историческо значение, тя ще остане
за бъдещите поколения и за това да се знае, че е имало нещо много важно в света и България е била част от тази култура. Благодаря. Паметник неръкотворен. Сега за втория том ще говори Мая. Мая Горова, заместник-председател на Българския есперантистски съюз. Но тя е дъщеря на легендарния Христо Горов. Той през двете книги е стимул, опора, легендарен човек и е хубаво, че дъщеря му поема тази мисия на бащата. Аз благодаря на всички присъстващи. Благодаря от сърце от името на управителния съвет на АДЕС, на организаторите на това представяне на книгата на Димитър Папазов. Удоволствие, когато на една тема има хора, които пишат, то пишат не така по задължение, пишат със сърце. Не сме работили заедно, в смисъл, че аз много късно дойдох в есперантското движение, но това начинание, което той захвана с тези два тома от негови спомени за есперантското движение, просто заслужават едно уважение не знам как, силни думи заслужават, защото у нас липсва тая историческа памет. А за да остане за бъдещето поколение някаква информация, да достигне до бъдещето поколение нещо, трябва някой да седне и да го напише. И благодарение на Митко, на Димитър Папазов, всъщност Българския есперантски съюз обогати библиотеката си с тези два тома, в които с интересни подробности той разказва собствените си спомени. Значи, това е пречупено всичко през преживяното, през неговото сърце, както вече тук използваме този израз. И тъй като Българския есперантски съюз има решение да се положат усилия да се съберат исторически данни за движението в България, есперантското движение в България, да се съберат снимки, архивни снимки, които да могат визуално да покажат нашите есперантисти във времето. И затова взе решение да подкрепи финансово издаването на тази книга на Димитър Папазов. И радвам се, че дадохме много рамо, така да се каже, в издаването, защото това е ценна книга, която ще обогати нашата история. Това аз няма какво да говоря. Просто Митко е казал каквото има да каже. Благодаря ви. Сега. Димитър е гръцка дума. Богинята на плодородието, Деметра. И Димитър значи расов мъж, плодороден мъж. Има ли думата? Гръцко плодородие. Деметра. Как го представи сам? Ами да. Пиш го в речника. Давай. Предвидено като представяне на отказ от двете книги, които са доста, правилно казах Барин Каджиев, че са 800 страници. Аз така благодаря, че е отделил много време, за да може да ги прочете и да много благодаря.
тук съм извадил текстове от книгата, защото Чети, съм тук. увлекателно и обобщение правиш. Хем за себе си, хем обществото се оглежда в неговите лични взаимоотношения. На 26 юли 1887 година в някогашната Руска империя е отпечатан първият учебник по есперанто, международния език, от Лудвиг Лазар Заменков. Много скоро новопоявилия се език спечелва симпатиите на привържениците на идеята за неутрален международен език по света. Първият учебник по есперанто в България е подготвен и издаден от Милослав Богданов още през 1889 година. Още в същата година се образува и Монтлингвисто, издава Монтлингвисто световен лингвист. Второто е есперанско списание в света. Създаването на Националната организация на български есперантисти е през 1907 година. Балканската война през 1912 година, Междусъюзническата война през 1913 година и Първата световна война от 1914 година слагат край на тези първи стъпки. Краят на Първата световна война поставя началото на надеждите за нов, по-справедлив свят. През 1922 година Обществото на народите, тогавашната организация на Обединените нации фактически, приема доклад за въвеждането на есперанто като международен език. Но поради егоизма на големите държави, които не искат да спре използването на техния език като международен, есперанто не е могъл да се наложи като официален език. От септември 1921 година започва голям подем в разпространението на есперанто у нас в продължение на 3 години. През 1921 година Народното събрание приема есперанто като факултативен предмет в реалните училища, с което България е една от първите в света, която въвежда есперанто като факултативен предмет. Бояро-Марчевски, Стамболийски. Най-доброто образование в света България. Точно Стояно Марчевски, аз да не се разпростирам много, не съм му споменал, но той заслужава, защото той е човека, който го предлага това нещо. Започват масови курсове по есперанто. Поради тази богата дейност, Световната есперантска организация прави проучване за Световен конгрес на есперанто в България при земеделското правителство. Междувременно обаче се извършва Деветоюнския преврат през 1923 година. Александър Стамболийски е убит и е свалено правителството на Земеделския съюз, а само няколко месеца по-късно избухва септемврийското въстание също с кървави последици. Ръководството на Международната организация, която следи политическите събития в България, преценява обаче, че Конгресът ще бъде подкрепа за един режим с лоша международна репутация и организира универсалния конгрес в Виена. Това повлиява негативно на отношението на правителството към есперанто. През 1925 година отпада факултивното изучаване на есперанто в училищата, министърът на образованието нарежда гимназиалните есперантски групи да се разформироват и забранява дейността им. На учениците е забранено да посещават курсове по есперанто под претекст, че тъй като есперанто е лесен за изучаване, учениците учат него вместо трудните предмети в училище. Във втората половина на 30-те години у нас има оживление в есперантското движение. По националното радио през 1937 година, което започва през 1936 година предаване първо с есперанто за чужбина, започват редовни предавания на есперанто. Малко по-късно започват да се появяват и есперантски страници във вестниците Заря и Нова камбана. В Германия през 1936 година обаче нацистите са забранили есперантския им съюз. През 1937-1938 година са започнали и масови репресии към Съветския есперантски съюз, обявен за шпионска организация. При това отношение към най-мощните есперантски движения в света, през 1937 година в Пазарджик се провежда 24-ти пореден конгрес на Българския есперантски съюз, на който полицията забранява да се говори на есперанто. През 1941 година
есперанските страници във вестниците Заря и Нова камбана са забранени. Продължават все още радиопредаванията на есперанто, докато военно-въздушното аташе на германското посолство не отива на посещение в националното радио. Преглеждайки програмите му, той попада на предаванията на есперанто, изпада в ярост и нарежда веднага да се спрат. На есперантиста, който е подготвил програмите, му съобщават по телефона, че до вечера и от тук нататък няма да има повече есперантски емисии. Развитието на есперантското движение в България от средата на 40-те години до средата на 50-те години на 20 век, при новия политически режим след 9 септември 1944 година, следва политическите събития у нас. Държавната политика у нас към международния език есперанто е коренно различна от тази в другите източноевропейски страни под влиянието на Съветския съюз, където след идването на власт на новите режими есперантските движения са забранени. Причината за тази свободна есперантска дейност в България е, че ръководители на Комунистическата партия, българската и на държавата е Георги Димитров, чиято концепция за Народния фронт изиграла важна роля в борбата срещу фашизма, още е била валидна. Когато начало на държавата застава обаче Вълко Червенков, единственият му шанс да оцелее като властник е бил да копира всичко от големия съветски брат. Кавички. През 1952 или 1953 година е пристигнало писмо от Централния комитет на Българската комунистическа партия да се спре дейността на есперантските дружества и в България. През 1956 година се осъжда култа към личността. Съвсем наскоро след това се провежда Национален есперантски конгрес, който възстановява Българския есперантски съюз. През 1963 година в България се организира 48-ми универсален конгрес на есперанто, който дава стимул след дългогодишната забрана да започнат масово курсове по есперанто, младежки фестивали, международни бригади, строение на хижа есперанто на Витоша с доброволен есперантски труд, издаване на много списания на есперанто и други. Всичко това обаче главно по икономически причини, които наскоро станаха ясни вече след обществените промени у нас, в страната започва да намалява. В началото на 70-те години се появява идеята за нов световен есперантски конгрес в България. Той се провежда през 1978 година във Варна, а преди него Световния младежки есперантски конгрес в Велико Търново. И двата конгреса са отличаващи се от дотогавашните международни конгреси по света. Универсалният конгрес във Варна е с 5000 участници от над 100 страни, а младежкият с програма оценена от Световната есперантска организация като уникална. След двата световни конгреса от началото на 80-те години започва нов етап на развитие на есперантското движение у нас. През 1981 година отново започва факултативно изучаване на есперанто в училищата. Построена е в Смолянско и действа огромна международна есперантска школа. Започват да се провеждат ежегодно международни научно-практически конференции. Организират се изложби. Разширява се издателската дейност. Сформират се и се строят есперантски домове на културата. Много български есперантисти навлизат в ръководствата на международните есперантски организации по професии, интереси и така нататък. Не може да се изброи всичко, което се е осъществявало през онези години. Тъй като тогава Български есперантски съюз спечели достатъчно пари от стопанската си дейност, Съюзът е единствената обществена организация в България, която се отказва от държавната субсидия. Цялата тази дейност се извършва само за няколко години по време на председателството на Съюза от Христо Горов. След него, при председателството на Сава Дълбоков, поради високата му обществена позиция, Съюзът успява да запази постигнато до началото на обществените промени в края на 80-те години. През 90-те години обществените събития у нас се отразяват и на Есперантския съюз, само че не в политически смисъл,
както от большинството от другите обществени организации, защото езикът и до тогава е бил политически неутрален, а от гледна точка на икономическото му състояние, реституцията, масовото излизане на хора извън страната и други. Съюзът загуби много от имотите си поради неизяснените тогава юридически въпроси. Интересът сред населението към националните езици, които можеха да осигурят и икономически предимства, придоби приоритет. Голямата част от есперантистите поддържат връзка с международните есперантски организации, с които е работено по-рано. През последното десетилетие на 21 век в ръководството на Български есперантски съюз идват нови хора, които макар и след доста години успяха да възвърнат някои имоти на Съюза и правят опити за възраждане на голяма част от дейността му. Във втората книга накрая има и някои размисли за есперанто и международния език. Отбелязано е, че войните и диктатурите винаги са спирали развитието на есперантската дейност. Достатъчно е да спомнем Балканската и Първата световна война, когато се прекратява сътрудничество с балканските есперантисти. От 30-те години пък започва диктатурата на Хитлер, която забранява есперантското движение в Германия и после ликвидира голяма част от неговите привърженици. Аналогичен е случаят със Сталин. Във втората половина на 30-те години, когато диктатурата в Съветския съюз се засилва, то е забранено и негови привърженици на различни нива са преследвани, обвинени в шпионаж. След войни и диктатури и бурни обществени събития обаче есперанто винаги е бил в подем. Така е било след Първата световна война, след Втората световна война в западните страни и след култа към личността в бившите социалистически страни. Изключение правят последните промени в края на 20 век. За първи път през 90-те години, когато голяма част от човечеството беше също в криза, тя породи обратен ефект върху есперантското движение. Използвано от страните на Централна и Източна Европа като прозорец към света в кавички, есперанто загуби тази си функция и на изток, и на запад. В конкуренцията между есперанто и английски език спечели английския. Това беше естествено. Докато зад есперанто не стоеше никой финансово и беше само морален идеал, зад английския стоеше огромна държава с огромен финансов потенциал, както и Великобритания, наложила го в своите колонии по света. Прозорецът на есперанто се сви, тъй като в материалния 21 век английският език обещаваше контакти, които можеха да доведат до плюсове за страни и народи, както и за обикновения човек. Надеждите, че Европейския съюз ще приеме есперанто като международен език, също отпаднаха. Въпреки че теоретично всички езици на страните членки са равни, английският се наложи в европейските институции. Независимо какъв е потенциалът на есперантското движение, то трябва да продължи да се развива. Защото никоя империя или обединение на страни не са вечни и не се знае как ще се развият нещата в бъдеще. Както сега има различни идеи в политическите и икономически блокове по света за обща валута, много е вероятно да се появят идеи с цел подобряване на икономическото им взаимодействие и за използването на един общ език, който няма да може да бъде избран между езиците на членовете им, тъй като между руския, романските езици и китайския разликата е огромна. Вероятно най-напред обаче трябва да се отговорим на въпроса: утопия ли е общият език на човечеството? Голямата част от хората, затънали в своето ежедневие, ще кажат, че е утопия. След като хилядолетие този въпрос не се решава, след като никоя страна не стои за този проблем и след като има толкова разлики между езиците в Европа, Азия и Африка, сигурно е утопия. Онези обаче учени и политици, както и много от обикновените хора, които мислят за бъдещето на човечеството, ще отговорят, че ако искаме то да се развива успешно, трябва да мислим освен за климатичните промени и за общ език. Вариантите за това са два. Или международен език,
който да запази националните езици, се използва като връзка между народите, или световен език за цялото човечество. И в двата случая обаче не може да се мине без общ език. Старал съм се да търся както научни, така и езотерични виждания по този въпрос. Убеден съм, че рано или късно международен език ще има, може би дори един общ език за човечеството. В противен случай многоезичието ще се превърне в спирачка за успешното му развитие или ще го отложи с хилядолетия. До международен или световен език човечеството може да стигне или по естествен път, или чрез съзнателно търсене на решение. При двата случая обаче ще е необходима здрава езикова основа. За сега единственият неутрален език, доказал се повече през век, повече от век, изградил и собствена култура, като основа е есперанто, създаден като планов език, но станал естествено развиващ се език през това време. Да се надяваме, че неговите привърженици, на които съвременниците им сега гледат като на хора с утопичен характер, няма да изчезнат през вековете и езикът обогатен ще може да изпълни мисията си да стане езикова основа за международен или световен език. Независимо, че сме малка страна, вярвам, че българското есперантско движение е било още от началото на създаване си едно от най-активните в света и съществуващи вече 130 години, ще може да даде някога свой ценен принос за тази общочовешка идея. Това е, според мен, логиката за развитието на есперанто. Не знам как ще се реши езиковият въпрос след векове или хилядолетия. Убеден съм обаче, че светът ще има общ език. Дали той ще се появи според моята прогноза или не, бъдещето ще покаже. Esperanto, Esperanto, mia espero che ja. Azio, Afrika, Ameriko, Europo, oveć, Australii. Ne estas lontanaj amiko, eternu mandu ja ni. Esperanto, Esperanto, cent jarojn kunligas jam. Esperanto, Esperanto, mia espero che ja. Nur cantu mi nun cum jubilo, la maestro prolia labor. Alonso movi sonorilo, riubile mia cor. Esperanto, Esperanto, sentiamo l'existación. Esperanto, Esperanto, mia espero che ja. Esperanto, Esperanto, sentiamo in